Не? Имаш сюрприз? Цветов? Да. Не цветов. Само топло. Само топло. Да смена малко позади. Чекай. Не! Само да си боята, кой ще ти дречи. То никаква. Друга ми трябва. Жълтка, жута. Чекай. Айде. Не става. Ти си отмараш, а? Тата не работи жълта. Да видам. Па затова ти викам друга да ти пущам от пазари и да търпаш, гледай. Чекай друга да пущам. Ай, може нека вода биде да ваква, така? инсталам. Ай, вода да инсталам сокосите. Ваква нека биде. Сега търпай с жълтка, па после ги инсталаш. Ама завам да инсталам вода. Айде.